Напусна ни великата българска актриса Татяна Лолова. Ако няма усмивка, било явна, била вътрешна, не може да бъдете красиви. Студена е красотата ви. Ненужна е. Не топли. Искам да бъдете топли. Спасителната операция по издирването на сноубордиста, който изчезна в Рила, за сега няма да бъде подновена. Няма една причина да жертваме живота на много хора за една кауза, която от наша гледна точка е с предизвестен край. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират в Брюксел. За първи път ще присъства и американският държавен секретар Антони Блинкен. Какво ще обсъждат дипломатите? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Напусна ни голямата Татяна Лолова, недостижимата актриса, кралицата на театъра. Любимката на публиката напусна земната сцена на 87 години. От сатиричния театър, където Лолова изигра едни от най-емблематичните си роли, включваме Галя Крайчовска. Безкрайно тъжно е и времето тъгува за огромната загуба, за загубата на слънчевата Татяна Лолова. Безкрайно талантлива и слънчева. Винаги се обръщаше към хората с много мили думи и тя подкрепеше другите. Тук в Сатирата и в другите театри, където играеше, направи нейния втори дом и наш дом, защото създаваше невероятен уют със своето присъствие и със своята подкрепа. Никога няма да забравя последната ни среща в театър 199, когато ме хвана за ръката и каза: благодаря, Галя, за това, което правиш. Тя беше такава, подкрепеше хората, мотивираше и не може да се говори в минало време за нея, защото тя остави безкрайна следа в българския театър. Сигурно и сега някъде отгоре ни се усмихва. В този тъжен ден думи за Татяна Лолова от Светослав Пеев и Христо Мотавчиев. Татяна Лолова беше от тези искрящи, светли човеци, които можеха наистина с една усмивка, с един поглед и с присъствието си дори сам да обърнат вота на публиката. Ако публиката е унила от ежедневието, влязла в залата, ако публиката е разплакана от действието по сцената, тя можеше само с появяването си да обърне това отношение на публиката и да ги накара да се усмихват. Пак през сълзи, да бъдат с болки в стомаха от смяха и усмихнати. Такъв човек беше. Слънце. Това си беше едно слънце. Таня беше първият човек, който ме посрещна в сатиричния театър. И аз се влюбих от пръв поглед. Тя беше невероятно същество. Уникално същество. На всичко отгоре и начетена, и знаеща. А пък да не говорим каква актриса. Тя беше уникална актриса. Тя беше един човек, какво да ви, опора. Ужасно те обичам. Ужасяващо те обичам. Ще ми липсва смехът ти, усмивката ти. Каква беше Татяна Лолова? Да видим за нейните роли и живота ѝ. Сцената я обича. От началото в Русенския театър, после в Сатирата, театър София, 199. С знакови роли, като Юбилей, старомодна комедия, Нищо не помня. Хитовият им моноспектакъл Дуенде се радва на препълнени салони повече от 10 години в театър 199, както и в турнетата, и в страната, и в чужбина. Усмивката е, която прави красиво лицето. Каквито и черти да имате, ако няма усмивка, било явна, била вътрешна, не може да бъдете красиви. Студена е красотата ви. Ненужна е. Не топли. Искам да бъдете топли. Колкото и да е зле. На големия екран омайва с опасен чар си Ромашко лято, Боншанс инспектор е топло, пътуване към Йерусалим, английският съсед Лили Рибката.
Публиката я обожава, критиката е очарована. Най-големите награди от 70-те години до днес оценяват таланта й. Заслужил е народен артист, орден Кирил и Методий трета степен, Аскер, орден Стара планина. Завещани и книгите си. Съболезнования към близките на Татяна Лолова във фейсбук страниците си изказаха премиерът и президентът. Още една звезда в небето. Поклон и аплодисменти за великата Татяна Лолова. Съболезнования на семейството и близките написа премиера Борисов. Днес загубихме изключителен творец и невероятна личност. Татяна Лолова беше дарена с талант, великодушие, мъдрост и доброта, които не спря щедро да раздава, написа президентът Радев. С изключителна отдаденост тя откликваше на благородни каузи, успяваше да погали всяко сърце с най-добрата усмивка и дума, можеше да стопи тъгата, да вдъхне нова надежда и сили. Татяна Лолова е незаменима епоха в българския театър и кино. Завинаги ще е ярка духовна светлина в националната ни култура и памет. Дълбок поклон пред паметта й, написа още държавният глава. Продължаваме сега с новините около издирването на 34-годишния сноубордист, който изчезна в Рила. Местоположението му е локализирано. Според планинските спасители, той е попаднал в една от големите лавини, паднали в неделя. Заради лошите метеорологични условия днес обаче акцията по издирване се прекратява. От ски зона Картала включваме репортерът ни Станислава Николова. Здравей, Станислава, кога ще бъде подновено издирването? Здравейте! Над 48 часа няма следа от изчезналия сноубордист, изгубил се в Рила планина над Благоевград. За жал, всички места, които до момента претърсиха планинските спасители, са само предполагаеми и те все още нямат конкретни сигурни данни къде е неговото местонахождение. А с изминаването на все повече часове, шансът да бъде намерен жив е почти нулев. Въпреки това, акцията по издирването му ще бъде подновена в четвъртък или петък, в зависимост от метеорологичните условия. Повече вижте в репортажа, по който работихме с Йорданка Бакалска. Локацията на сноубордиста е установена чрез координатите на мобилния му телефон, който вчера през деня даваше свободно, но никой не вдигаше. Мястото е определено едва през изминалата нощ. Какви са шансовете сноубордиста да бъде открит жив? Много малки. То няма смисъл да подвеждаме хората след толкова дълго време. Чисто физиологически това нещо няма как да се случи. Десетки планински спасители и кучета претърсиха голям периметър, включително и района около падналата лавина, където се предполага, че се намира сноубордиста. Вместо да хване се своите приятели и колеги, той пресича писта в ляво и отива в съседния улей, който е на около 300-400 метра от самата писта. И явно там бута лавината и попада под нея. Тя е с дълбочина от 2 до 4 метра. Акция по издирване обаче днес няма да има. Няма една причина да жертваме живота на много хора за една кауза, която от наша гледна точка е с предизвестен край. Един малък екип от хора ще огледаме точното място, за да може да прецениме кой ден, съобразно прогнозите, които синоптиците ни дават, да подновиме акцията. Стоянов поясни, че днес опасността от лавини в Рила е от трета степен. Времето е опасно и е препоръчително туристите да не излизат в планината. Рекорден брой пациенти са настанени в COVID-отделенията в ямболските болници. Заради изчерпване на леглата за лечение от здравната инспекция в града, издадоха заповед за увеличаването им. Подробности за кризисната ситуация в Ямбол от Румяна Стефанова. Добър ден! Добър ден от Ямбол. 882 са в момента болните с коронавирусна инфекция в областта. От тях 138 са в болничните заведения, в които има разкрити COVID-отделения. 8 са в реанимация. Това е и причината да се увеличат с заповед на здравната инспекция леглата, които ще поемат болните от COVID. 79 са в областната болница, всъщност най-големия брой настанени пациенти. За да се облекчи до някъде работата на реаниматорите, спешната коремна хирургия се извършва в частната болница, където пък всички легла за COVID пациенти са заети. Каква е ситуацията и подробностите от главния секретар на РЗИ в Ямбол Донка Желева?
Леглата са заети на 98% от определените до този момент 82 легла за лечение на неосложнени случаи в болница Свети Пантелеймон. Са заети 79 легла, а от леглата за интензивно лечение от 9 определени легла са заети 8 легла. И този недостиг налага от днеска да бъде направена нова реорганизация на леглата в болницата, като ги увеличаваме с 5 легла от кожно отделение, също за лечение на COVID пациенти в неосложнено състояние. Британският вариант на COVID е този, който преобладава у нас. В България няма африкански и френски варианти на коронавируса. Това каза в денят започва доцент Иван Иванов от Центъра по заразни и паразитни болести. Според него няма връзка между имунизацията и вариациите на вируса, които се наблюдават. Проби от 8 области изследвахме и за съжаление близо 100% е разпространението на британския щам в момента в тези области. Отблизо следим появата на мутации, характерни за африкански, френски, нигерийски, бразилски и други варианти, които представляват проблем, но за сега в България още не са доказани такива мутации. Всички 28 области в страната вече са в червено. Това означава, че в нито една заболеваемостта не е под 150 на 100 000 души, включително и в Търговище. София и Бургас с заразените на 100 000 вече наближават 900 души. А данните на един информационен портал показват, че новите случаи на коронавирус в страната са 4467. От направените 18 808 теста положителни са 24 на 100 от изследваните. Продължава да се увеличава броят на приетите в болница. 8689 пациенти се нуждаят от лечение. Починали са 169 души. Излекуваните са 2260. През изминалото денонощие са поставени 7465 дози ваксини. Така общо поставените до сега дози са 376370. Възможно е забавяне на резултатите от изборите, особено в големите райони, където има по-голям брой мандати. Коментарът в сутрешния блок на БНТ направи говорителя на Централната избирателна комисия Димитър Димитров. Над 10 милиона числа трябва да бъдат въведени от членовете на секционните избирателни комисии, допълни още той. От днес започва онлайн обучението на районните избирателни комисии. По думите му, обучението на членовете на секционни избирателни комисии ще бъде много трудно, тъй като няма как то да се организира присъствено заради COVID-ситуацията. Обръщам внимание, че те ще трябва да ги въведат отново на територията на Централната комисия, за да могат да бъдат потвърдени и открити всички разлики, които след това с решение на Централната комисия се определя кое е в тази разлика е вярното число. Не мисля, че трябва да очакваме много голямо забавяне, но ще има огромно напрежение, особено в големите райони, говорим за София, Пловдив, Бургас. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес и утре на среща в Брюксел, на която за първи път ще присъства и американският държавен секретар Антони Блинкен. Освен за бъдещето на Алианса, външните министри ще обсъдят и отношенията с Русия в контекста на напрежението и размяната на реплики през последните дни между Москва и Вашингтон. Сега на пряката ни линия от щаб-квартирата на НАТО е Десислава Апостолова. Деси, какво още ще обсъждат външните министри и дали скандалът с руските шпиони в София също ще попадне в дневния ред? Добър ден от Брюксел. За първи път след повече от година среща на живо тук в щаб-квартирата на НАТО и разбира се, интересът е голям заради присъствието на Антони Блинкен, новия държавен секретар на Америка. Очаква се той да даде нов старт на отношенията между Европа и САЩ след трудно време по време на президентството на Доналд Тръмп. Той вече заяви този нов рестарт в трансатлантическите връзки. Други важни теми ще бъдат изтеглянето на Алианса от Афганистан. За сега обаче не се очаква окончателно
решение по тази тема. Ще бъдат обсъждани, разбира се, отношенията с Китай, киберзаплахите, COVID-епидемията и, разбира се, както и ти спомена, една от най-важните и чакани теми – отношенията, въушените отношения с Русия. А в тази връзка се очаква Блинкен да потърси разговори с германския външен министър Хайко Мас, за да изрази американската позиция по проекта Северен поток. А също в тази връзка се очаква и българския шпионски скандал да влезе в дневния ред на срещата. Чуйте какво казаха тази сутрин Столтенберг и Блинкен. Приветствам решението на администрацията на Байден да засили международното сътрудничество и в частност това с НАТО. Изправени сме пред огромни международни предизвикателства, дестабилизиращите действия на Русия, терористичната заплаха, кибератаките, ядрената заплаха и възхода на Китай, а също и климатичните промени. Нито една държава и нито един континент не могат да си справят пред тези предизвикателства сами. Президентът Байден беше много ясен, казвайки, че вярва, че газопровода е лоша идея, лоша за Европа, лоша за Съединените щати. В крайна сметка това противоречи на целите на Европейския съюз за енергийна сигурност. Има потенциал да подкопае интересите на Украйна, Полша и редица други близки партньори и съюзници. Срещата тук в Брюксел се провежда при изключително строги COVID мерки. Само ограничен брой журналисти бяха допуснати вътре до сградата на НАТО, разбира се, с отрицателни PCR тестове. Все още не знаем дали българският министър, дали и кога ще пристигне българският външен министър Екатерина Захариева, но продължаваме да следим срещата. Очаквайте повече информация в следващите ни емисии. Да, ще следим. Благодаря на Деси Апостолова, която информира от Брюксел. А в Израел днес гласуват на парламентарни избори за четвърти път в рамките на 2 години. До предсрочния вот се стигна, след като коалиционното правителство не се споразумя за държавния бюджет. Вотът е считан за тест за доверието към управляващия вече 12 години премиер Бенямин Нетаняху. Според социологическите проучвания, неговата партия Ликуд ще получи 29 места в 120 местния парламент. В момента те имат 36 депутати. Това означава, че дори да успее да се задържи на власт, Нетаняху ще трябва да управлява в коалиция. Надеждата на действащият премиер е, че ще получи доверието на гражданите след масовата вакцинационна кампания в страната. Опозицията обаче е на мнение, че именно в овладяването на пандемията са допуснати стратегически грешки. Германия удължава мерките срещу разпространението на заразата до 18 април. След маратонски преговори между канцлера Ангела Меркел и лидерите на 16-те федерални провинции, беше взето решение за безпрецедентно строг режим по Великден. В дните между 1 и 5 април в Германия се въвежда пълно затваряне, което този път ще важи дори за хранителните магазини. Дългоочакваното облегчаване на мерките в Германия се отлага. Вместо да обсъдят план за поетапно отваряне на икономиката, както първоначално бяха се договорили, Ангела Меркел и регионалните лидери се споразумяха великденските празници да бъдат по домовете. В дните от 1 до 5 април ще бъде в сила забрана за събиране на много хора. Ще имаме един тих Великден. В тези 5 дни хората трябва да си останат по домовете. Забраняват се събиранията на открити и закрити обществени места. Затварят се дори магазините за хранителни стоки, които ще работят единствено в събота, 3 април. Църковните служби ще бъдат без посетители и ще се излъчват онлайн. Германците могат свободно да пътуват из страната, но хотелите нямат право да посрещат гости. Причина за строгите мерки е скок на новите случаи на COVID-19. По данни на института Роберт Кох, седмично се заразяват средно по 100 000 души, което е отвъд предела, който болниците могат да поемат. Тази година е изключително трудна за нас. Едно трудно приключение, което имаше своите върхове и своите трудни моменти. Но не бива да се обезкуражаваме. В надпревара с времето сме за вакцинациите и се надяваме да усетим ефекта от тях възможно най-скоро. За нас има 2 основни стратегии – предпазливост и гъвкавост. 9% от германските граждани са получили поне 1 доза от ваксина срещу COVID-19. Очаква се след Великден 50 милиона общо практикуващи лекари в страната да се включат в процеса по имунизиране на желаещите.
10 души загинаха при стрелба в супермаркет в американския щат Колорадо. Сред убитите има и полицай, който е първият отговорил на сигнала за нападението. Инцидентът е станал в град Болдър около 15 часа местно време. Извършителят е прострелян и задържан. Той е единственият оцелял. Мотивите му се изясняват. Днес е Световния ден на метеорологията. У нас основите са поставени в Русе през 1860 година с първите метеорологични проучвания. Те са по инициатива на Австро-Унгарското консулство в града и са служили на корабоплаването по онова време. Сградата на хидрометеорологичната станция в Русе, известна като Флотската кула, е изградена през 1885 година и днес се ползва от метеоролозите, които измерват нивото на реката, температурата на водата, на въздуха, количеството на падналите валежи, определят посоката на вятъра. Атмосферни явления важни както днес, така и преди 160 години, особено за корабоплаването. Дейността на станциите на Агенция проучване и поддържане на река Дунав хидрометеорологичните основно е тази да се следи времето, да се предупреждават всички, чиято работа е свързана с корабоплаването, основно за опасни метеорологични явления, като мъгла, силен вятър, бури, светкавици. И ако преди години нивото на река Дунав в сантиметри се е записвало на черна дъска с тебешир, днес информацията се подава по електронен път. А данните служат не само на корабоплаването, но и за анализ на климата. Работата на метеоролога е много важна за всички сфери. Данните от метеорологичните наблюдения се използват от синоптиците за краткосрочни и за дългосрочни прогнози за времето. Най-старият експонат в музея на станцията е на 85 години – секстант, навигационен инструмент за определяне на географските координати на даден обект. Тук е изложен и първият лаптоп, използван в агенцията, произведен през 1992 година. Но не техниката, а хората и техните умения са важни. Както и любовта към професията, и в дъжд, и в сняг, и в буря правят измервания, за да знаем ние дали утре ще ни трябва топло яке или най-добре да си вземем чадър. А ще ни трябва ли чадър утре? Това ще разберем сега от Владимир Ковачев. Здравей! Добър ден! По-скоро не, но не защото няма да вали, а защото утре ще превалява не дъжд, а отново сняг. Бързам обаче да насоча вниманието ви към предстоящото слънчево време и затопляне през почивните дни. По-съществено ще бъде повишението на максималните температури, които ще се приближат към обичайните за края на март. Преди това обаче чувствително понижение на минималните температури в близките дни. Искам да пожелая честит празник на колегите от Националния институт по метеорология и хидрология. Ще се видим след малко в прогнозите за времето. Благодаря ти, Влади. Преди това ще покажем творба на британския графити артист Банкси, която ще бъде предложена днес на търг от аукционна къща в Лондон. Става дума за картината «Радикална промяна», която Банкси дари на болница в Саутхемптън в началото на пандемията. На нея е изобразено дете, което си играе на пода, а в ръката си държи медицинска сестра, наподобяваща супергерой. На пода са разхвърляни фигурки на традиционните супергерои, като Батман и Супермен. Получената от търга сума ще бъде дарена на Британската национална здравна служба. В болницата ще остане копия на картината. Отново тъжната вест, с която започнахме емисията. Напусна ни кралицата на българския театър Татяна Лолова. С огромния си импровизаторски талант и актьорски диапазон, тя завладя сърцата на не едно поколение от сцената, от малкия екран и с филмовите си роли. Да си припомним Татяна Лолова такава, каквато тя завинаги ще остане в Златния фонд на БНТ. Значи заспряват, че нямало художествени образи нашата литература и нямало хубави сценарии. Ами я завъртете който и да е номер на тази книга, да видим какви образи ще ви се обадят. Значи аз така, например, като си седа и почвам така, примятам страни. Заба, багадеж, зик, гълмано, п. Па на Йотова. Значи в Сан Ремо как съм пяла. Чакай, не мога да седа, дали аз пях или... А, гледах ги като пея. Любовта ще спаси света. Обичта. Затова ние най-обичаме, дето нашите си ги обичаме. Е, не че точно ги обичаме, но си ги уважаваме.
Поклон пред паметта на великата актриса. Спокоен ден! Thank you.